нека да купуваме, да си караме днеска на хубави ден. О, аз мога си кола. Мисля, че си взяваме живота в сега за 24 часа. Така че нека да купуваме 24 часа после сега. Понякога е трябва по-отно на блюдка, но сега никой за сега не ме драви. Само тук ме драви просто да ги бутам. Ами, тук не знам къде трябва да мина. Не! Това сега е само ще подбира колата. Нямам по-отно. Ами, как мога да отида? Не съм Монтел ми. И ти е на другата страна. И, айде. Измисли го. Ола, сега ще влезем на друга страна. О, а! Хорошо, един след. Някъде 12 часа. Така че, тази, тя. Не знам как да се удариш. Значи, аз пях за 12 часа. И пак се бори този колата, имаше звук, аз някакъв си подпах 2 часа. И пак се бори, но се пазиш. И сега тук сме е там, къде трябва да се бори. Ето. Не упълно, само нискате ми неща. Тук има друга страна. Това да е затворено там. Ами, чакса, къде беше това? Това не беше, това не е гората. Чакай, чакай аз. Аз да бъде, аз къде съм? Не, къде съм? Никога, аз не видим къде съм. Не, сериозно. Не, аз къде съм? Интересно. Добре, хора! Имаше сила. Да, се правим през тия силни, силни, силни такова там, където държи никуда на сила. Три, две, едно. Давай! Йоу! О, не страна си. О, добре стана. О, добре. А, он си. Едно си силни. О! Нека си имам сега тук. Съм лето, аз не ми е видео. Скоро съм гледал, че не ми е видео. Може да разходим на някъде. Ами, чакаме и самолета, така че е да. Но е трябва да дойде вече. Върху свин, когато самолета ми да дойде. Секунда. Добре, хора, всичко смених някакси. Направо, това тук просто така пише. Значи, абсолютно всичко си смених. Отидох точно в Airport. Там най-горе на това. Там ти пише настройки. Там е, отиваш на истинското летище. Така че, нека да започваме. Аз съм пилота. Значи, аз карам самолета. И, да. Хора, ще излетяваме. Хоп. Излетяваме. О, не, не, настройки, options.
Bak. Ustan simplen, ustan dumplen. Okay. İzleteme, izleteme, çakı tarzımda izleteme. İzletay! Nasıl daha kora? Kora. Хора, ще видим след една година. Добре, хора, една година мина. Така че, ето, почваме пак. Цак. Сега, хора, почваме да караме. Йо, хора, летяме! Йо! Аха! Не! Не, не крашвай, не крашвай, не крашвай! Кора, за първи път карам самолета, дори ме ушиха, но време има. Не. Хора, ще видим, ще видим на същата една година. Добре, хора. Така че искам хора да ви кажа, че пак. Давай! Хора, взлетяваме! Добре. Пускаш мене? Да, знам. Да. Знам, нали точно това правя? Се опитам да завивам. Хора, без това след малко ще вечеря, така че има малко време. Вървим, хора. Спираме спида. Сигурно, спираме спида. Няма спид. Хора! Engine started. Не.
хора, можем да дигаме. Дигай. Дигнахме хора. Хора, дигнахме, само че отиваме на другата посока, аз завивам. Не! Давай! Нагоре! Нагоре! Спи да ни! Няма спит. Не. Че хора трябва да отидем там. О, не! Енджина ни! Трябва да спирам енджина. Ето го е там. Не мога да отивам. Поне да ткоме. Давай, летище! Летище е натам. Не! Вио е натам. Рани помощ. О, не мога да натисна бутончето. То се маха самичко. Не! Спи да ми! Не мога да... Ох, добре, пусна ми. Нещо таблета ми бъгна. Не, всичко спирай. Брейк. Трябва да имаме надолу. Не. Добре. Давай. Стоп. Старт. Тя направо надолу. Давай! Ус! Давай, дигаме се! Хора, дигаме се! Ще трябва да отиваме. Давай, брейкс. Всичко трябва да спираме. Така. Брейкс! Падай. Давай. Хора. Сега да живеем. Пускай енджин! Давай, дигаме се, давай да натишто, давай! Брейк! Спирай! Хора! Не вървиме! О, не! Не спираме! Се въртим в кръг. Чакай, какво става? Самолета ми се бъгна. Не. Нещо стана. Не, хора, ще паднем. Не. Мата контролизирам. Не горе. Бри тия брейкове. Давай. Хора, сега се видим за следващия епизод.